Почти 900 литра. Това е количеството мляко, което днес ще замине за мандрата. Почти тон. Значи, много хора ме питат дали млякото в млекомата е чисто, дали не е кръщално. Разберете, хора, млякото в млекомата е 100% чисто. Това, което съм направил да си купя млекомат, е за вас, за да може да имате 24 часов достъп до 100% чисто истинско мляко. Не е целта да печеля. Имам достатъчно мляко, за да правя някакви дребни шмекерски истории, ще сложа там 2-3 литра вода и айде вече забогатях. Има лаборатории за изпитване на храни. Всеки от вас, който се съмнява, че млякото е чисто, може да си купи мляко от моя млекомат по всяко време и да го даде за лабораторни изследвания. Аз нямам никакви притеснения за това. Бъдете живи и здрави, Бог да ви пази!